Супер! Днес ще съм с една моя приятелка. Може да я наричате. И ето сега ще почнем. Днес ще създадем нов сървър, в който ще играем непрекъснато. Ако искате да посетите профила ми, дайте пак нагоре и пишете. Тът ни регенериран. Така сега. Нека погледнем. Байо. Близо до някакъв байо и до хубаво място, където може да си построим къща. Първи начин как да си построите къща. Взимате едно купче дърт от тази планина, което много хубаво яке имаш. Знам, от Испания. Бяга! Откъде? Откъде? Къде е възможно? Умира. Гледаш ли Пикачу? Пика. Откъде се взеха толкова много монстъри? Ох, ужас. Откъде се взеха толкова много монстъри? Виж, кръчи. Ами, тук ще спрем за сега. Ако нещо има, ще играем пак. Скоро от мен и приятелката ми. Бум, шака, бум.